Този епизод има вероятност да видите. Знаеш ли какво е общото между Боби Михайлов и БМВ на Стар? Повечето неща в началото нямат смисъл. Назначиха ни нов колега. Казаха, че бил хетеросексуален. Аз харесвам закръглени, сочни жени. Господине, ви имате повече счупвани, отколкото изгаряния. Един предприемач занесъл бира от своята пивоварна за анализ. Скъпи, хайде да си купим кола. Ще се науча да шофирам. Дойде си от чужбина да си направи три зъба. Готова ли ми е колата? Не ти е готова. Ма говорете ми на вие, моля ви се. Ракията може да предизвика инфаркт. Защо изпихте антибиотика 3 часа по-рано? Бързо събличи се. Няма време за губене. Той и постла пътека с цветя от банята до спалнята. Извинете, докторке, имали ли сте мъже преди мене? Ако се чудите какво гледате, това е Виц Батъл, предаването, в което готини хора си разказват кратки вицове. Хилиме се доста и се надяваме и вие да се забавлявате с нас. Не забравяйте да се абонирате и да станете част от Виц Батъл обществото. По-верните от вас могат да станат мембари в YouTube. По този начин ще гледат видеята преди всички останали, ще получат 10% намаление от мърча и най-важното, ще ни подкрепят, за да може да правим още такива клипове. А сега към епизода. Какво става, хора? Как сте? Надявам се да сте добре. Отново сте с епизод на Виц Батъл. На гости е Венка. Била е вече в... не знам кой епизод, може да видите в плейлиста. Доста от вицовете и станаха вайрал, така че следете с нетърпение следващите, които ще станат вайрал. Та мерси за гостите. И аз мерси за поканата. Искаш ли да кажеш нещо? Здравейте! Подготвила съм ви няколко вица. Голяма част от вас, които гледате, не сте абонирани. Това гласи статистиката в YouTube. Абонирайте се, хора. Подкрепете. За да не ви губим времето, продължаваме към същината на епизода, именно Виц Батъла. Приятно гледане, приятели. Здравейте, хора, аз съм Джем. Аз съм Венка. Вие гледате Виц Батъл номер 82. Готвим. Са ти ли си първи или аз съм първи? Ими, как кажеш? Кара съм пари. Айде. Много кавалерско. Ела да измиеш чиниите. Мамо, аз съм родена за големи неща. Добре, ела да измиеш голямата тенджера. Да, това е най-гъната част. Скъпи, хайде да си купим кола. Ще се науча да шофирам, ще видим свят. А той ми вика тоя или оня. Бих казала, който пожелаеш. Да, къде кажеш, там ще закарам. Един предприемач занесъл бира от своята пивоварна за анализ. На резултат излезнало, конят е здрав. Бе, май аз не го схванах. Е, понякога ми трябва малко повече време. Той е с автъртъч такъв. Грита малко по-късно. Готова ли ми е колата? Не ти е готова. Ма говорете ми на вие, моля ви се. Добре, вие ти лагер на коляновия вал. Сетих се за моята кола и ми стана малко гадно. На вие. Дойде си от чужбина да си направи три зъба, влезне от кръчмата и избият му пет. Значи ти си се на минус. Няма смисъл, по-добре си ходете така, си добре. Той епизод мисля, че съм повече географски настроена, така че минавам посока Перник. В Пернишка болница, господине, ви имате повече счупвания, отколкото изгаряния. Е, по-оти ме гасиха с лопатите. Перник си опасен район. А то, не, носи ти добри, минали пъти бяха много добри. Скъпи, да сменим позата. Боже, говорещо дърво! Аз си смея само на вицата, но съм забавен, какво направя? Кире, напускам автобусни превози. Що бе? Шефа всяка вечер ни целува пусните, за да разбере кой краде нафтата. Знаете ли, че ракията може да предизвика инфаркт, само ако изпуснеш бутилката? Във Враца направили паркинг на няколко нива. За да паркираш на най-горното ниво, трябва да пребиеш всички от долните нива. Так, някаква видеоигра. Ими, Враца. Аз харесвам закръглени, сочни жени, но Нютон това не може да го напишем в учебника. Добре, тогава пишете. Колкото по-голяма е масата, толкова по-голямо е привличането. Отдавна са го открили. Да. Назначиха ни нов колега. Казаха, че бил хетеросексуален. Понеже не знаем какво значи това, го пребихме за всеки случай. Пешо монтьор от Перник. Добре, добре. Боя да изгражда, той не е да разгражда. Ами за това си ме кефи ракията. Селията, колко ракии съм жуванал преди нея. Значи ракията по-добре от жената.
в някои ситуации. Да. Умиращ перничанин моли жена си да го зарови с голфа. Ама как така? Те така? Ама що така? Що не има дупка, от коя да не съм излезнал с този голф? Повечето неща в началото нямат смисъл, но ако си търпелив и вложиш любов в тях, ще видиш, че накрая пак нямат смисъл. Това ще я да кажа. Те, някои неща е в края няма смисъл. Знаете ли, че в Перник билечетата от лотарията се търкат за зъб от софиянеца? Съвет към софианци, внимавайте с Перник. Вече 3 часа пишем домашното с моя син. На всяка грешка прави по 10 клякания. Ако порасне тъп, поне да е як. Поне едното ще бъде. Едното. Докторе, какво ще стане, ако се съберат горната и долната граница на кръвното ми? Те и роднините ще се съберат после. Е, не е лъжа. Няколко дни след купона, компанията разбра, че на Тинчето не само смехът ти е заразен. Фото може дава. Това е? Знаеш ли какво общото между Боби Михайлов и БМВ на старо? И на двете им се молиш да тръгнат, а те все се правят, че не чуват. Добър е, добър е. Това беше епизода, приятели. Надявам се да сте си намерили някой любим виц и да ви е бил забавен. Сега е момента, в който ще ви разкажем по няколко бонус вица за край. И те звучат така. Един ром пред бара. Бате, искам един неутрален сок, 2 минимални води, 1 без кафе, малък джамбам и 1 руса фанта. Може би трябваше да го вкарам в десетката. Може би да. Този профил не използва бисквитки. Използва предимно вино, ракия, шопска салата, агнешко, кюфтета и някои сухи мезета. Защо изпихте антибиотика 3 часа по-рано? За да изненадам бактерията. То в период на годината. Не, та-да! Ката Джия спира данъчен. Стоят и се гледат. Ни да дадеш, ни да вземеш. Пита Тромка, вие защо не сте с маска? А, коронавирус е български празник, ние не го празнуваме. Празник. Учени откриха, че хората вярват на всичко, ако им кажеш, че учени са го открили. 100% вярно. Той и постла пътека с цветя от банята до спалнята, а тя погледна и отсече. Стамате, аз той няма да го чиста. Еми, трудно си е. Почния кабинет. Коя буква ви показам? Кой говори? Нито виждам, нито чул. Е, гати държавата. Може ли в нито един магазин за алкохол да няма пробна? Аватар парти в Перник. Знаеш ли какво е? Бой до посиняване. Перник, извинявайте, обичам ви. Просто вицвете се свързани с вас. Продавам гащи с дантели 11 броя. Сутиени различни размери 8 броя. Чорапи 17 броя. Ако вятъра донесе още нещо, пак ще пише. Извинете, докторке, имали ли сте мъже преди мене? Не съм Петре, ти си първи идиот взел направление за гинеколог. Искам и да се донесе разсмея, ама не мога тук. И то и да смешно няма точки вече тук накратка, че... Нищо. Бързо събличи се, няма време за губене. Готово, гола съм и сега... Ми не знам, до сега никога не се е навивала. Едно кафе искаш ли? Той не очаква от такъв разбой на събитията. Едно кафе искаш ли, уби? Така, доказах, че мога да издържа 5 дни без алкохол. Сега моля, развържете ме. Това беше всичко от този епизод. Бъдете живи и здрави и следете поредицата, за да ви направим деня по-добър, отколкото е бил преди това. Аре, нашата! Чао и до скоро!